подвизи, надяваме се, в Европа с домакинство на Мура. Аз съм Ясен Дянов и ще бъда заедно с вас за следващите 90. А съществува вероятност да бъдат и повече минути горе в шампионата срещу Локомотив Пловдив, спечелен с 3 на 1 под тепетата преди броени дни, когато румънският Таран отново не бе в разширения състав. Дани Кокова, подаване в наказателното поле. Много добре Каули пропусна топката и Удогорец открива резултата. Още не са изминали. И 5 минути от началото на двубоя. Е, бъдете сигурни, това е в Словения срещу Локомотив Пловдив. Вече няколко поредни мача, в които Алекс Сантана стартира за тима на Валдас Дамбраускас. Ние пък отново гледаме към попадението и страхотната работа, която свърши тук Жордани Коко. Именно от него тръгна и головата атака пресата на Лудогорец. В опит да бъдат спрени първите няколко подавания на играчите в бяло. Нещо, което обаче не успя да се случи до този момент, в който за пореден път Гонсалвеш се намесва. Първи тест за Кристиан Кахлина. Успешно издържан от стража на Лудогорец. Създаден нов, който по-късно фалира през 2012 година. За да бъде създаден настоящия Енес Мура, който сега атакува. Стрела обаче минава над вратата на Кристиан Кахлина. Сигнални лампи тук за Лудогорец и предупредителни знаци за отбраната на Валдас Дамбраускас. Михаил Клепач бе човека, който стреля към вратата на Кристиан Кахлина. На Людски врат, където домакинства Марибор, и в последния кръг побеждава своя опонент, за да се ухичи и с златото. Алекс Сантана, стрела му избит. Право в обсега на Матко Обрадович стреля Алекс Сантана. Сега обаче има възможност за втори опит. Доста бързо футболистите в бяло успяха да сгъстят пространството пред опорния полузащитник на Разградчания. Това подаване е лошо. Страна на Бърнар Текпетей. Недялков Ками Коко. Доста пространство по десния фланг на атаката на Лудогорец. Вандерсон дублиран от Икоко, изчаква точния момент Вандерсон да комбинира с Каули. Отново получава и стреля. Ъгов удар. Още веднъж футболист в бяло, буквално като щит. Резервната скамейка. Там, където между другото е неговия брат Тио Ципот с номер 24. А сега именно Мура атакува. Добра намеса на Кристиан Кахлина. Не може да повярва Анте Шимунджа. Наясно е на наставника на Мура, че няма да са много моментите, в които неговите възпитаници ще имат възможността да... Костун. Вече събитията на терена изцяло са се прехвърлили в третината, не само в половината на Мура. Елвис Ману добре се завъртя. Пас към Каули. Ще успее ли да стигне Каули до топката? Прави го. Връща към Ману, който стреля. Много лошо изпълнение на Елвис Ману. И още веднъж гледаме повторение на ситуацията. Това е един от елементите в играта на Елвис Ману, с които той се слави, а именно начина, по който с солидната физика, с буквално с линия от шестима на моменти, дори с седем, се отбраняват има на Мура. Десподов пита тук технично да върне към Каули. Доста напорите Каули, Елвис Ману! Гол за Лудогорец! Разградчани побеждат отново 2 на 1, а гол майстор Елвис Ману, минутата е 82-а. Попадение за десетката на Лудогорец, където обаче струва ми се голяма част от заслугата трябва да бъде поверена за Каули. Е, Мура бе безгрешен в 90-те минути на стадион Фазенерия в град Мурска Собота. Бе почти безгрешен и по време на целият двубой тук на Кюве Фарма Арена в Разград. Крайна сметка обаче футболистите на Анте Шимунджа се пропукаха в четвъртата минута. В заключителните 10 на този двубой го направиха още веднъж, за да може Лудогорец за втори път от началото на двубоя да поведе в резултата.
3 на 1 за Лудогорец. Каули, точка на спора. Разградчани продължават към третия квалификационен кръг на Шампионската лига. Точно в момента, в който изтече и последната секунда на редовното време. Разградчани успяха окончателно да подпечатат визите си към продължаване в третия квалификационен кръг на Шампионската лига. След като още веднъж хората на Валдас Дамбравскас демонстрираха колко успешни могат да бъдат на контратаки. И това, което ви загатнах в минутите, в които Лудогорец излезе за втори път в хода на срещата напред в резултата. Чимура ще се отвори, че ще изникнат пространства, упразнени за атаката на Лудогорец в отбраната на словенците. Много бързо успяха и Оливие Вердон и Антон Недялков да се приберат в собствената половина и със взаимни усилия да отнемат топката от футболист в бяло. Последния съдийски сигнал на Марко Дибео вече е факт. Лудогорец победи с 3 на 1 Мура. След нулевото равенство в Словения и по този начин разградчани се класират за следващата